Езерото Комо, Италия. Днес е свързано с огромен туристически поток, изискани вили, водни преживявания и невъобразимо красиви гледки. Християнската история на региона обаче е не по-малко интересна, а с времето става все по-непозната. Както в миналото, така и днес град Комо е един от важните центрове в провинция Ломбардия. Древната история на града разказва, че той има келтски произход, а първоначалното му име е било Комум. В края на II век градът става римска колония. Век по-късно, през 295 година, по времето на император Максимиян, мъченически в Комо с живота си се разделят войниците Карпофор, Екзан, Касий, Северин, Секунд и Лициний. Първият епископ на Комо е свети Феликс. Според достигналите до нас данни за живота му, той е бил приятел на свети Авросий Медиолански, който го изпраща на мисионерско служение, като го ръкополага за свещеник през 379 година, а за епископ през 386. Паметта на този свети отец се чества на 8 октомври. Една от интересните базилики в Комо е тази посветена на свети Фиделис. В сегашния си вид тя датира от 12 век и е разположена в сърцето на стария град. Известна е с красивия си интериор във формата на трилистник и впечатляващата си история. От нея научаваме, че първоначално е издигната около 500-та година, като раннохристиянският храм е бил посветен на света Ефимия. А базиликата в романски стил, която виждаме днес, е изградена върху същите основи през 1120 година. За самия свети Фиделис знаем, че е римски войник и християнски мъченик от началото на IV век, посечен заради вярата си край бреговете на езерото Комо. Друга базилика, която всеки гост на Комо задължително трябва да посети, е църквата Сан Абондио, истински романски шедьовър. Тя е основана през 5 век от третия епископ на Комо свети Аманций, първоначално под името свети апостоли Петър и Павел. Тя е съхранявала мощи на свети и църковни съсъди, подарени от Рим, и е служила за катедрала на града. След време църквата е преименувана в чест на светия Бондий, който е и покровител на Комо. Той участва в богословските спорове срещу монофизитството през 5 век. Храмът е преобразен в класически романски стил през 11 век. Днес мощите на светия Бондий, свети Консул и свети Екзуперанций, също епископи на Комо, лежат под главния олтар, където са поставени още през 10 век, след като са били пренесени от по-старите им гробове в базиликата. Освен това се смята, че първата базилика на това място е получила от Рим частици от мощите на светите апостоли Петър и Павел. Град Комо, едноименното езеро и малките населени места около него днес привличат над 1 милион 400 хиляди туристи годишно, като нощувките надхвърлят 3,2 милиона, а най-популярните сред тези дестинации, като Беладжио, например, познат още като перлата на Комо, посреща над 1 милион посетители само за летния сезон. Освен обаче красиви гледки, вкусна храна и приятна атмосфера, регионът може да предложи и запознаване с дълбоките християнски корени на този регион, в който немалко мъченици са пролели своята кръв за вярата си в Бога.